Стартираме рубриката «Задай въпрос» в официалния блог на Политическа партия ГЕРБ, в която рубрика избиратели задават въпроси към бъдещите народни представители. Днес на въпроси отговаря Йорданка Фандъкова, която е заместник кмет, култура, образование, спорт и превенция на зависимости в Столична община. Йорданка Фандъкова е и водач на листа в 24-ти МИР София. Госпожо Фандъкова, първи получим въпроса от Киро Даскалов. Той пише: Госпожо Фандъкова, много уважавам вас и господин Борисов. Бойко Борисов е популярен със своята политическа воля и готовност за реформи. Вие готова ли сте? Първо благодаря на младежа, който предполагам, че е млад човек, който задава този въпрос. Работя в екипа на господин Борисов, откакто той е кмет на София, т.е. около 3 години и половина. И съм силно мотивирана да участвам в идеята за промяна на България, особено в сферите, в които съм компетентна, образование, култура, наука. Именно поради тази причина, поради наличието на политическа воля на партия ГЕРБ, на нейния лидер и на цялото ръководство за промяна. Това е нещото, от което има нужда България, това е нещото, от което има нужда българското образование и наука и особено висшето образование, защото 4 години минаха в така подготовка, в желание, в говорене за проблемите, но не стигнаха като че ли на настоящото правителство да приеме ключови закони, за които гарантират промяната, именно промяна в закона за висшето образование, нов закон за научните степени, звания. Всичко това е нещо, което очевидно говори за липса на политическа воля. ГЕРБ е партията, която има политическата воля да прави промяна и в този смисъл да, аз също съм готова за промяна. До кога ще се учи специалност право в 11 факултета? Студентите от най-слабите факултети завършват с доста спорни познания по специалност. Надали е нужно да ви казвам, че правото е ключово за националната сигурност? Безспорно, съгласна съм абсолютно за ролята на правото. Не случайно сме свидетели на това, че и Европейския съюз поставя като основен нерешен проблем в България слабата съдебна система, неефективната по-скоро съдебна система, т.е. това е системата, в която работят така специалисти, продукт именно на обучението по право. При всички случаи има нужда от реформа не само в тези специалности. Според мен нашият зрител поставя въпрос, който касае качеството на висшето образование. Специалността право е много показателна. Аз бих я сравнила с специалността медицина, защото това са специалности, до които опираме всички и некачественото образование там се вижда като че ли най-бързо, веднага и то от всеки. Така че наистина има нужда от промяна, пак казвам, по принцип на цялата система на висшето образование. Едва ли с една мярка може да се решат проблемите. Тук е нужен подход, който да гарантира устойчивост, който да гарантира съгласуваност. Екипа на партия ГЕРБ, който работи по темата образование и наука, се състои от много доказани специалисти, хора, които са практици от една страна, които работят на терен, в случая в сферата на висшето образование, учени и в същото време обаче имат и управленски компетентности. Т.е. умеят, подготвени са да предлагат решения и да променят нещата. ГЕРБ разполага с една много детайлно разработена програма за образование и наука, която обвързва целия етап, започвайки от най-ранна възраст на детето, преминавайки през средното образование и отивайки вече във висше образование и продължаващо такова. Ще кажа, че аз самата като експерт в сферата на средното образование много залагам на акцентиране върху грамотността, защото в нашите висши училища отиват млади хора, които нямат достатъчно добра грамотност. Известни са резултатите от изследването на ПИСА от 2006 година за това, че около 50% от българските ученици, от децата на 15 годишна възраст на практика са неграмотни или с много ниска грамотност. Така че това също е гаранция
гаранция за, за успешно висше образование, но за да приключа, определено в сфери като право, като медицина и други ключови специалности, включително и педагогически такива, е редно да има много, много добре заложени критерии за оценка на качеството. Не бива да допускаме неграмотни специалисти да отиват директно в системите, защото по този начин разбира се, че страната не може да се развива и да се променя. Държави като САЩ и всички държави в Европейския съюз, на които се стремим да приличаме, се крепят на силна съдебна система. Готова ли сте при нужда да закривате факултети? Същото важи и за някои от най-слабите вузове и държавни частни, които подаряват дипломи, студентите завършват само с преписване, а в крайна сметка не знаят нищо. Точно тук е мястото да говорим за мерките за осигуряване на качествено висше образование. Разбира се, че факултети, които не осигуряват качествено образование, не бива да съществуват. Кои са причините обаче за да съществуват те? Какви са възможностите за реакция в тези случаи? Най-напред да кажа, че през последните години, 15-20 години, сме свидетели на откриването без каквито и да било принципи на университети. Не случайно говорим за наличие на места повече отколкото са кандидат студентите в момента. Тази година имаме над 73 хиляди, ако не се лъжа, свободни места, в същото време около 71 хиляди кандидат студенти. Очевидно ще продължи този процес, ако не се заложат ясните механизми за финансиране. Искам да подчертая, че финансирането на университетите в момента е на, грубо казано, на глава. Колкото повече студенти има един университет, толкова повече пари ще получи. Съвсем естествено е университета да няма интерес да залага на качеството, да къса студенти или да не им позволява те да завършат. Известна е практиката в Западна Европа, където фунията е обърната, т.е. входа е много свободен, могат да влязат в университетите лесно студенти, но още на първата, на втората година, особено в края на втората година, знаем, че има една много сериозно сито и много от студентите не успяват да продължат нагоре. Пак ще подчертая, че българските университети нямат интерес това да се случи, защото биха загубили част от парите си. Затова в програмата на ГЕРБ е заложено и то така възможно най-бързо създаване на рейтинг на университетите, който да бъде създаден с участието на външни експерти по външна методика, което да се обвърже и с финансирането. Когато финансирането зависи от качественото обучение, от качеството на изхода, тогава при всички случаи ще има закриване на факултети. Благодаря. И едно мнение от Божидар. Българското висше образование се нуждае от реформа и то спешно. Сегашната система и практики в университетите генерират корупция, мързел и неефективно образование. Преподавателите използват методи и пособия от 1950-та, напълно неприложими към 2009-та. Едно от предложенията ми за намаляване на корупцията е премахването на студентските книжки. Няма нужда от тези книжки, само разгръщат корупция и няма резултат никакъв. Студентите трябва да молят преподавателите си да им нанасят оценките по два пъти, от собствен опит казвам, тях ги мързи и не им се занимава. Да се премахнат тези безмислени книжки, оценките да се нанасят само в протоколите. Оценките от изпитите да се изпращат по пощата на адреса на студента. Така е в цял свят. Така се пести време, пари и няма възможност за корупция. Това е едно много интересно и много модерно предложение, разбира се. За съжаление, цялата образователна система в България е все още по отношение на използване на съвременните технологии, бих казала в миналия век, в века, в който аз съм родена и съм обучавана. Нужно е да влезем в 21 век и колкото по-бързо го направим, толкова по-добре. Безспорно, при положение, че съществуват тези технологии, при положение, че всички оценки